Може ли поезията да стане интересна на по-широк кръг от хора? 4 млади български поети смятат, че може. Иван Димитров, Ясен Василев, Мирослав Христов и Радослав Чичев направиха първото по рода си поетично турне из страната, в което рецитират, пеят, играят и свирят своите стихотворения. Също с нас това, което не ми харесва, че по някакъв начин поезията много често се чете много сухо. Така, едни хора излизат с едни листа, четат се на равна интонация. И има си случаи, в които това се направи, обаче ние по някакъв начин мислим, че поезията трябва да се представя по някакъв различен начин. И аз лично вярвам, че ако се представя по такъв начин, се представя в места като клубове, не по някакви парти, примерно, това ще може да доведе до някакви нови читатели. Представяме поетични текстове и си играем с самите текстове. Успяваме да се дистанцираме от тях по някакъв начин. И вследствие на това избягваме тая скучноватост, която понякога тегне, когато някой чуе поетично четене. Всеки влиза в обувките на другия, чете неговите стихотворения, но всичко това е допълнено с музика и определен тип театралност, която наистина не е изключително планирана, ами просто така съвсем спонтанно се появява заедно с текстовете. Така че всъщност се превръща в нещо трето. Т.е. текстът вече е обогатен с движения, с мимики, с музикални инструменти. Проектът, наречен 4 по 4, изненадва, развеселява, замисля и забавлява. Ние играем, което е най-красивото. Ние не се опитваме да бъдем текстовете си, ние играем с тези написани текстове. Това, което ви казах преди малко, дистанцията от написания текст и начина на представяне. Може да се каже, че ние правим и рок-н-рол. Ние правим и музика. Така че не е нужно да се поставя в точното гнезденце на бомбонierата и това нещо и там да си остане. Без претенция за уникалност, авторите разбиват клишето за света на поета и се надяват да отворят сетивата на повече хора за тяхното изкуство. Има такъв един сериозен образователен проблем. Те в училище ги учат, че поезията трябва да е римувана. Много често се случва, когато им прочетеш нещо в свободен стих, те ти кажат, че това не е поезия, защото тя трябва да е римувана и ритмувана. Аз вярвам, че всъщност поезията би намерила нови читатели, че те просто нямат сетивата да усетят. Тази романтична идея е вече малко устаряла. Всъщност поетът в днешно време не е наистина някаква пойна птичка. Той е съвсем нормален човек. Той даже не е само поет, има различни призвания. Въобще поетичното може да е само една част от него и според мен всъщност поетът трябва да бъде истински. Идеята на поезията според мен е да бъдеш заедно с хората. Това е едно социално занимание. Поетичното турне обиколи 6 български града. На 12 декември от 19 часа в Чешкия културен център в София ще бъде последното представление.